Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео на Криско Джика. Ето днес ще играем на ето тази игра. Ето Анимаш. Ето я. Shit. Така. Значи, аз съм направил най-добрите ми, които съм ги сейфнал, са ето това, златно е. И е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 звезди, митикъл. Това също. Дивайн 3, 6, 9 звезди е. Това не знам какво беше. Това е митикъл. Ей, това вече мисля. Да, това е най-рядкото Суприм. Ей, вижте го какво е яко. Dark Strike. Вижте го какво е яко. Това е митикъл. Това е Дивайн. Това е митикъл. Това е митикъл. Това е Дивайн. И това е Суприм. Добре. Нека да започваме. Нека да вие. Имам 4 рефреша. Искам да пробвам. Искам да го вия. Как е ултра рейър, бе, човек? Това пак ти якото и ти ме викаш, че е ултра рейър. Мъка. Добре, това какво е? Слайми дух. Не, слайми дух е лесно за разпознаване. Тук имам светкавица, да я видим. Слайми светкавица. Нещо си. Какво е това, бе? Моля! Как ще инкюе, бе? Моля! What the hell? Ма те тук са слаби, бе. Чакай. Искам две неща да пробвам. Хъски и... Добре, тук момчето го няма, затова ще пробвам дух. Ще пробвам... Да, искам да го видя. Това ако ми каже, че не е рядко, не знам. Хайде, събирай. Legendary Flag. Не се чуете, тук ще има много рекламки. Клоус. Това ще го имам. Добре. Това ще имам скакалец. Искам нещо. Може да кажи ми, че тук има светкавица. Не! Има. Така да е Енерджи. Електро. Това ако ми каже, че не е рядко, не знам. Как е рейър? What the? Не, правим рефреш. Тук ударих джакпота. Какво е това? Това е глич. Гличи дракон. Мага. Я гличи туалет. Става гличова туалет. What the hell? Това е ултра рейър. Ма не искам да го запазвам. Искам да пробвам гличи дракон. Ще стане драгон канерони с мутация глич. Датар драке. What the hell? Давай, събирай. Дивайн, аре, Сейф. И сега има реклама. Добре, поне като ми се пада. Това клоус глична. Добре. Брат, ударих джакпот. Това трябва да го пробвам. Това просто трябва да го пробвам. Това трябва да го пробвам. Крашбот. Това е някаква ботка в стила Брейнот. Като ти краднеш. Какво да пробвам? Не бе. Имам още 2 рефреша. А какво е? Аре, дай да го пробвам с кедефа.
Аре бе, кеф! Добре, аре верно да пробвам. What the? What the? Каква туалетна направих аз, бе? Това какво е? Уоу. Горила. Горило, лотър мелодрино. Бе, коя ще е най-странната комбинация? Ананас и дракон. И после ананас и глич. Аре, първо ананас и глич. Това ще е ананас и глич. Оу! Добре, това е яко. Бле. Кой ти е? What the hell is this? What? Аз сега ми дава да пробвам. Хора, гледате ли, аз съм хакер. Оу! Юху! Ара! Нищо не е ставало, нищо не е ставало, нищо не е ставало, нищо не е ставало. Колко рефреша имам? 2! О! Добре. О! Това искам да го пробвам с бер. С глич. Това искам да го пробвам с глич. Това изглежда много яко. Ма няма да е рядко. Бе, искам да е нещо с глич, защото знам, че е някакво брутално. Глич с дракон про, глич с робот про, броколи с туалетна, няма да е рядко. Броколи с туалет... Това е... Броколи хаус. Броколи с глич ли исках да пробвам? С туалетна, с дракон. Аре, дай с дракон. Броколи, да, броколи, защото тъча на къща и някакво има. Добре, това изглежда доста яко и мисля, че ще е рядко. Как е рер? Ема, то принципно рядко. Не, чакайте. Искам батъл, искам. Арена. Аре. Please wait. Аре, дай това. Слагаме и това. И това. И това. Не. Мачкам ги. Ма това е левел 1. You go first. Моля да само не ми атакува и нинджата. What the heck? Кой атакува? Искаме и това. Кое ли е най-силен? Ей, той аре. Давай, нинджа! Това беше доста яко. Ти нищо? Какво е план, гайс? Нарани ми това. Гледаш ли са? Бия ти това. Додж. То нищо... Какво? Той ще си махна един. What? Не, нинджата ми тамели. Защо пак той? Той по едно. Не, нинджата ми тамели. Хоп, плюс 3. Да тая яд. Минус 2. Дем.
Махна им две обаче. Хеликоптер, хеликоптер, коптер, коптер, паракоптер, паракоптер. Добре. Не, брат, не ми се играе на матч. Твърде е скучно. Да го е яд. Лепнах. Чеч малко тъпи. Тук имам доста хубави. Това ще го пробвам с уточе. Гений и мумия. Как ще е рядко? Той аз якото ми кажеш, че е само рядко. Какво е това, бе? Няма питам. Добре. Пика мам. Ето, това ще ми е майката. Значи, какво? Майка ми и баща ми. Пика дат. Добре да си избера баща. Тралале... Тралалеро, тралала. Пика мам. Да си избера майка. Гъми бер. Мама сладка, тати такъв. Сега злоба. What up? Значи те ма правят мене. Значи майката плюс бащата прави детето аз как ще изглеждам. Добре, аз го разбрах. Още един път мога да рефрешно, но не смятам да се отказвам сега. Сала пала. Бащата не е майката, брат, като ти каже, че са ме набили цял. Това ли съм аз, бе? Брат, ти за... What? Не. Хора, трябва да отгадна най-шантавата комбинация. Обаче, няма да е. Трябва да е някаква мега добра. Иначе нищо няма... Това искам да го пробвам. Тралалеро, тралала. Плюс това. Гаджет. Мегалодон. What? Ние в стила Брейнот ли сме, бе? Какво? Аурора. What the? Брейл. Тачи е тушен. Добре, аре тати да е мумията. Не е много лош. А мама да е вещицата. Мами? Мага! Това е много яко вече. Не, как е рядко. Също ми даде реклама. 150 glitches. Хоп. Бра. Кутия и мумия. Това ще е яко. После ще пробвам с тралаледон. What? Brainy box. Мола. Брат, това го направих на нищо. Where is the box? He's here. Тралаледон. Мегалодон. Добре се е тая. New Brainer. Брат, това изглежда тъпо. Ако първо сложа Евеледона, по-различно ли ще е?
Братле, legendary. Good, merci. This is my първи опит. Аз тази игра за пръв път я игра. И ти ми кажеш, че good и great. Бум. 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 Веси тая. Да се рефрешнали. Пробвам последно ла гранде комбинационе. Не, всъщност последни 3 ла гранде комбинационите. Това е едно от тях. А не, аз това го направих. Аз съм много тъп, аз това го направих. Да, аз това го направих. Ripple Jean. Да, Rare, знам. Не, знаете ли колко? Рефрешвам се. Оу! Бегет! Оу! Хора, ударих джакпота. Това е най-якото. Глед, това знаете ли колко много ще ми донесе? Коман! What? Как коман ба? Тиранозавър. And това. Това е най-якото. Само ако не го слуше. Еме. Митикъл! Айде! Айде! Имаме митикъл. Хоп. Бомбохлап! Аре, наръгах, ама умрях. Порк и саусъч. Наденица и... Оу, хора. Някакъв мускулесно цепен мъж и... ураниум. What the? Тук ми каже, че не... Какво? Как не е рядко? Това е брутално. Това е обук май. Аре, магиосник, дай ми заклинание за... Митикъл. Казах, дай ми заклинание за митикъл, ми даде митикъл. Двоят. What the hell? Рубин. Нека да пробваме лава и то мускулестия. Че ще си викам, брат, защо нямам лава? Ма, брат, какъв е това нацепения? Йоу! Братле! Какой ти е? То това тая игра се изтегли. Не падай в водата, бе, мизерник! Сега ни дава на нас. Спайдермен. Аз пък откъде го взех това? Дай. Какъв е този? Цъкнах момчето без диск. Химан. Той се чуи. Ще ме наричате Химан, бе, братле. Аре да пробваме мускулестия и вода. Уита. После ще пробваме мускулестия и... нещо и едно друго. Как е? What?
Добре, аре ще пробваме това. О, после и котенцето. О, и после и мълнята. О, Клаудс, какво е Клаудс? Не, това е много яко. Как е ултра, брат? Това е много яко. Аз пък много рядко. Китен, кой скажи? Да те яд смесихте с ураниум. Каквото и да значи това. Оу! Това коте ме плаши. Легендари! Още една звезда му трябваше да бъде мичкал. Омага. Брат, аз тая игра... Знаеш колко ми се играе? Мерси. Ще ми даде някакви рандом. Че, кое е най-късото? Брат, защо си ми дала една и същи? Брат, виж го, и догоре стига. Как ми трябва малко по-дълго. Мерси. Опа. Абе, да се връщаме към играта. Междуто видеото е към края си, така че... Нека да пробваме... Не, това трябва да го пробвам. Това. Energy и Clouds. Damn! Това принцип нямаше да се очуя, ако е защото не е баш колко яко. Гличовете. Не, това не е гличовете. Лавата и робот. Лава и робот. Лава робот. Лава робот ще стане. What the hell? Не, верно ли е Рер? Не. Хора, правим последна комбинация. Лагранде, правим последно Лагранде. И видеото свършва. Какво е той? Пуфин. Последната комбинация ще бъде... Не, всъщност, последните две комбинации ще са лава и едната, която току-що ми хрумна. Това ще е слабо. Да, ето, рядко. Демо гейм Коко. Бич. Мерси, че ме подкрепяш, ама... Драуит. Сложна игра. Добре, каква ми беше другата идея? Събрай, каква ми беше другата идея? Майко! Аз съм много злева, събрай, каква ми беше другата идея? Беше с това? Да, сетих се. Това беше от мен. Ако искате още такива видеа, оставете един лайк, абонирайте се за канала ми и гледайте още такива видеа. И между другото, аре да видим кои са ни сейвнатите. Ето този, който се падна митикъл. Ето този, който също се падна митикъл. Този, който се падна митикъл. Дивайн. Да, това са. Браво е, хора, много сме събрали. Видите, тия 4 ги направих тук в това видео. Аз му дам име ли? Как да го намеря? Добре. Защото нали ще станат много и ще трябва да ги търся. Брат, тия 4 са много яки. Особено това дете стана Дивайн, братле.
И това е много яко. Но да, ако искате още такива видеа, оставете ни лайк и се абонирайте за канала.